На кабинета Петков ново коалиционно споразумение беше разпратено до партийните централи. Това е реалистичният вариант, който разглеждаме, да получим мандат още тази седмица, за следващата седмица да преминем към предложение за гласуване в зала. А първият скандал в 47-то Народно събрание вече е факт. Всичко ще дойде там, където му е мястото, и вие ще бъдете там, където ви е място. Българската отбрана отправи предупреждение към всички цивилни граждани на София, Варна, Пловдив. Следвайте подробностите. Севернокорейска ракета е изстреляна към България. Това не е тест. Те са 130 мили. Насочват се към София, 63 към Пловдив, 56 към Варна. Моля, следвайте тези стъпки, останете на безопасно място, останете каймамперсън, не се паникьосвайте. Отидете в мазето или се скриете отвън. The Bulgarian defense issued a warning to all civilians of Sofia, Varna, Plovdiv. The details follow. A North Korean missiles has been launched to Bulgaria. This is not a test. They are 130 missiles heading to Sofia, 63 to Plovdiv, 56 to Varna. Please follow these steps. Stay in a safe place, stay calm and do not panic. Go to a basement or hide outside. Ново коалиционно споразумение беше разпратено до партийните централи. Това е реалистичният вариант, който разглеждаме, да получим мандат още тази седмица, за следващата седмица да преминем към предложение за гласуване в зала. А първият скандал в 47-то Народно събрание вече е факт. Всичко ще дойде там, където му е мястото, и вие ще бъдете там, където ви е място.